Здравейте, хора, днеска се завършвам с нов клип на CS1.6. Тук днес ще цикам на рали. Сега искам да кажа, тук може да видите някакви папки и неща, деца. На майка ми ще отделкам един компютър, знам, не чак това яко, но ще си взема някакъв дето от него ще снимам, защото тук много ще ми се претака видеото сега с бъгене, с какво ли не. Просто нямате на идея. Ще цъкаме на рали и човек, едно от респауники, ми ще цъкаме на зомби. О, супер, тук има джетпакове, голден акът, голден емки, има дигалчета, има клас зомби. Мога да скачаме почти 300 метра. Не чак до най-голямата височина на мапа, дето е. Окей. Айде да и ето ни. Виждаме как размазват зомбито. Така, сега ще видите нещо, но яко. Така, че да си взема малко, да си взема едно. И сега гледайте какво става. Може да си летиме сега. И видях къде е зомбито. И да фак ще падна. Ай, там има броня. Yes. Между сега да си купувам. Тук има много има гнусари тук. Има ли гнусари? Много ли са тези гнусари? 3 гнусари ебах му мамата. М2 9 3. И са хора ги правя с едно голен ака. То свърши всичко. И вече си изтощи енергията. Да си литкаме, да си ръпкаме, всичко го правим. Важно е да взема голен ака. Га. И един голен дигъл. М2 9. Айде. М2 9. И сега гледай какво става. С дигъла хора можем да гледаме на майната си. Но да ни се пребава като само релоудва хора. А тук да фак. Ще си. Мога да си цепа. Ела бе, ма! Букук! Мале! Свърши ми енерджито. О, фак! Аз викам умирам. Но не стана подобно нещо. Всъщност хора, показах ви нещо от зомби мапа, но мен, честно така, не ми се цъка на зомби, защото какво? Нещо не е смешно. Ако искате, ще подцъкаме на Zombie Space. Този епизод май ще е ревю на мапове с зомбита на Dangerous, защото аз много харесвам такива зомби мапчета. И си ме кефат. Да караме Zombie Space, сега ще ме бъгва и ще си прецакаме Space. Съм тъпанар, защото искам да снимам хора. Тук обаче не мога да карам, ако да взема. Почва някаква яка музичка. Айбе, някой тук, ако използва читкей, ако го кликна тази лефтвам, защото ще стане двама и това зомбито по-гнусно ще ме изяжда на 5 секунди. Айде, бъбъ! Това мисля, че каза той на тех. И сега бомбата е хвърлена. Той се самоубил, бе. Бързо си вземаш шотгън. Ай, рън, хора, рън. Рънинг. Рън, хора, рън. Креща им са. Омага, сега никой няма ми хелпне. Никой няма ми помогне, извинете. Да не говорим на английски, защото не ми се мисли. Фак, айде бе. Какъв е то дигъл нещастен? Абе, майма му. Ще пречака някой зомби. Няма бата, няма как. Не бе, тук знам, че те листа са такива, бе. Ей, иначе. Какво става, като сте нубове на Zombie Space? Падате във водата и се пребавате тотално, като и без това не можете да виждате. Ама аз си представих, че
може да лета. Дали ще го щупа от първия път, преди да зареда? О, но! Този какво цепи, бе? Сега идвам да му помагам, ако има нещо. Ай, комик, my friend! О, но! I'm freaking noob! Ма за какво падам, бе? Защото бъг... Фак! Зомбито дойде! Фак! Омага! Да се шибам в война, значи. Значи тук да внимавам, да си напомня, да внимавам повече, защото през това нещо ми бъгва. Нещо не ми е за игра. Айде бе! Настигни го бе, ще викнат майн... Сега ще види той, сега ще го прецакам аз него, сега ще види как ще го прецакам. Тук нямаше ли едно дет можеше да минеш тук? Омага. Да, може. Чето да видим. Дали ще стане това с може. Да не се отдаваме, не фана токче. Не. Добре, видяхте колко ток ни набива. Готово вика тези хеликоптера, така че да се забързам да си дам на идея. Какво трябва да правя, какво не трябва, защото съм бей тъпана, беше тъпана. Бате, тук чупи. Чупи, брат. Чупи. Айде преди да дойде, ако може. Това много трудно се чупи. Не, това зомби ми прилича на един филм, да вчера гледах, да е от 39. Но ръката си беше като на това зомби, бе. Едно момиченце дяволата е същата ръка на това зомби. Айде! Ама тук се влизало, бе. Тук трябва ли нещо да има? Бутони. Натискай бутона, бате! Бутона преди да е дошъл оня. Генератор е оф. Той избяга вече. Бягай! Рън, бой, рън! То няма никой в този хелип. Не! Shit! You fucking ass, okay? Oh my god, that's for real. Ние загубихме. Вече сме повече. По-бързо да бягам този път с мъжката. Аз това малко, честно така, малко намразих. Защо аз съм зомбито, бе? Що ме пребахте, бе? Това ще е последната игра, да ще клипа и... Ела, видях един да... Идва. Айде, брат. Ела и се предай просто. Ела. Така, като се правиш на байховина си. Гати джумпа съм хора. Не казвам, че съм някакъв полър, просто исках да кажа как джумпнах. Аз тук почти нищо не виждам как от лагенето. Всичко ми е бък след бък. Бък след бък, хора. Пребърни ми компе това. То път аз май тебе те изядох. Ти долу ли си, бе, мой? Не. И се преба. Айде, бе, щупи се, бе. Come on. Don't climb on top on the machine, don't dunk. Пак ти правилата, човече. Тук няма ли нещо? OMG! Те са гати диносарите, хора. Не ви е срам, не стига, че тук се боря да щупа. Не знам си какво си е това. Скала ли е, мала ли е? Значи, ще го чупа 10 минути, значи. Може би до тогава ще е свършил. Айде, бе! Това не сте да се изчупи. Айде, щупи се! Да видим те дали ще викнат по радиото хеликоптера. Тук много трябва да внимавам. И като си казах, че трябва да внимавам, какво правя? Самоубивам се. Някакъв ров. Майната ви. Те се...
Пак,